при една девица с година за мъж на име Йосиф. Здравей, благодатна! Не бой се, защото ти ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Как ще стане това, тъй като не познавам? Святият Дух ще дойде върху ти и той ще ти осияе. Затова онова, което ще се роди от тебе, ще бъде свят, ще се нарече Бог на Всевишния. И той ще е онзи, който ще спаси дивите и вековете. Ето твоята сродница Елисавета също е бременна със син, която е наричана безплодна, но Господ е благослови, защото за Господ няма невъзможни неща. Боже, кога ли ще дойде Йосиф да му кажа тази блага вест? Здравей, Марио! Здравей, Йосифе! Искам да ти кажа, че ангелът от Господа ми се яви и ми каза, че ще зачна Святия Дух и че ще родя син, когото ще наречем Исус. Ето аз ида при Елисавета, за да й разкажа тази блага вест. Иди! Сатана изпрати изкушител върху Йосиф и той вроди в него съмнение за Мария. Не вярвам! Как ще бъде това? Да, аз не съм я докоснал. Боже, прости ми! Аз тази вечер ще оставя Мария и ще избягам от нея. Но когато мислеше това, ето ангел от Господа му се яви на съня. Алелуя! Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото зачинато от нея от Святия Дух. Тя ще роди син, когато ще наречеш Емануел, който значи Бог е с нас. Той ще бъде спасител на цяла Юдея и на целия свят. Благодаря ти, Боже, че ти не ме остави да се греша и да оставя Мария, но ти изпрати своят си ангел да ми каже, че това е твоят син, който ти даваш за нас и нашите грехове. И ето Елисавета вече на 6-ти месец и Мария отиде при нея. Здравей, Елисавета! Благословено си ти между жените и благословен е плодът на утробата. И от какво ми е тази чест да дойде при мен майката на моят Господ? Ето, щом стигнат гласът, ето, щом стигнат поздравът и до ушите ми, младенецът заигра радостно в утробата. Вярвам в казаното и от Господа. Величай душата ми, Господа! Радва духът ми, Богът, Спасителя мой! Защото погледна милостиво на ниското положение на почивите си. И ето сега ще ме облажават всички родове, защото всемогъщ извърши за мен велики дела. Свято е Неговото име от родове в родове. Неговата милост е върху онези, които се боят от Него. Извърши силни дела със своята ръка. Разпръсна онези, които са горделиви в мислите на сърцето си. Свали владетели от престолите им и издигна смирени. Гладните напълни с блага, а богатите отпрати празни. Помогна на слугата си и здрави, за да мога да покажа своята милост. Както ме хвала, към Авраам и към неговото потомство до века. А в ония дни излезе заповед от Кесаря Август да се направи преброяване по цялата земя. Това беше първото преброяване, откакто Кирнили управляваше Сирия, и всички отиваха да се записват, всеки в своя си град. И тъй Йосиф от Галилея, от град Назарет, от Юдея в Давидовият град, дойде
да се запише в Битлей, понеже той беше от дома и рода Давидов. Добър вечер! Ние търсим стая, хотел. Нали сте гостилница? Да имате за нас една стая? Ашено! Алелуя! Виж колко удобни стаи има тук. Дай да се настаним удобно. Алелуя! Искаме една стаята за тази нощ да пренощуваме. Теран кесара, че измисля такава заповед, че с неговата заповед ние забогатяхме жени. Колко пари имаме тук? Гледай какво става. Всичко е препълнено, няма повече стаи. Челничарю, търсиме една стая да пренощуваме тази вечер. Нямаме. Моля ви се, жена ми всеки момент ще роди. Не, нямаме свободна стая. Чакайте, има едно свободно място. Отвора. Там при животните. Добре, нека иди. Благодарим. А когато се роди Исус в Бетлеем юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреците от изток пристигнаха в Йерусалим. И ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато той иде спря на мястото, където беше младенецът. Ето, братя, там се спря звездата. Там е нашия Спасител. Алелуя! Там се роди. Нека да идем да го видим и да му несем нашите дадове. Алелуя! Да иде! Да иде! Да иде! О, алелуя! Шегаровете на Джизус! Тук ли положихме Спасителя? Качи се горе! Дойдохме да му несем нашите дадове, да му се поклоним. Ето аз му нося злато. Ето, аз му нося ливан. Ето аз му нося миро. Алелуя! Yeah!
Bem!